我还想给您展示几张照片，您猜猜这是什么？这是您当年在主播台上的样子，您看起来还像当年一样。哇，这是在播新闻的时候哈，这个也是，这是在主持相关的节目，这两个发型不太一样。这是一档新闻节目吗？ Аз много благодаря, много ме развълнувахте от това, което виждам. Една голяма част, да не кажа всички от тези снимки, са от времето, в което аз работих в Българската национална телевизия. А това, което показахте последно, може ли тези снимки да покажа и аз? Ето тази снимка и ето тази снимка. Това е когато водят централните новини на Българската национална телевизия. И знаете ли каква тръпка е в 20 часа да кажеш на 6 милиона българи добър вечер? А вие сте с централната емисия на Българската национална телевизия и сега ще чуете най-важните новини. Сякаш беше вчера. 鉴于您曾经的职业啊，今天呢，我想我们的节目呢应该有一个特别的收尾。接下来就请我今天的搭档来给大家推荐一下保加利亚。 Добър вечер, уважаеми граждани на Китай. Няма да ми стигнат нито няколко секунди, нито няколко минути, за да мога да представя своята малка, но изключително красива страна. Далеч от тук, в източната част на Европа, България, която вие добре познавате. Защото вече 76 години ние имаме развити дипломатически отношения и много приятелство между двете страни. Как да ви опиша България? Представете си едно малко райско кътче на земята с чудесна природа, с 4 годишни времена, с много усмихнати и доброжелателни хора, които искат да подадат своята приятелска ръка, с много млади хора, които са любознателни, които изучават и китайски език и в средното училище, и в университета. След това идват да учат и в китайските университети с много добри отношения и с много добри перспективи за бъдещето и за взаимно изгодното ни сътрудничество.